Владислав Цветков отиде при тях, за да ни покаже как добри хора помагат на тези момчета и момичета. А ако искате и вие да подкрепите това благородно начинание, заповядайте на гребната база в Панчарево. Ние хората без здравословни проблеми се качваме лесно на лодка, за да станем част от екипаж. Забележително е как се справят деца в неравностойно положение. Тези деца не виждат и усещането е само до допир. Миналата година и сега може би ще има, задаваха въпроса да се опитаме да им обясним каква е водата. Защото те нямат никаква представа. Ако човек може да си затвори очите и да се опита да пресъздаде това, което не вижда. Въпреки че имаме база данни в главата си и знаем какво е водата. Водата е мокра, водата е мека, има цвят, има прозрачност. Всички тези термини бяха използвани, за да се опитаме да обясним каква е водата. Заниманията с деца с всякакви проблеми. Незрящи, увреден слух или с церебрални проблеми. Първо те изпитват много голям страх, борят с този страх и когато се успеят да се преборят, са много щастливи. Вълнувам се от деня, в който сме започнали да организираме това нещо, защото знам вече какво е. Миналата година нямах опита, не знаех точно какво ще се случи, как ще се случи. Сега вече имам опит някакъв. Дава ни разнообразие, социализация все пак. Ние не си стоиме вкъщи за това, че сме в неравностойно положение. Помощ оказват доброволци и е впечатляващо как се грижат за своите връстници. Водят ги за ръка, подреждат им обувките и после се заедно с тях в лодката. Миналата година едно от момчетата, което и сега е тук, каза, че никога не се е чувствал толкова пълноценен. Каза, че когато се е грижил за себе си, никога не се е чувствал така полезен и щастлив, както когато обръща внимание и помага на други деца, които са в неравностойно положение. Това начинание е повече от похвално. Само си представете как едно незрящо дете всъщност може да почувства и да разбере какво е водата. За съжаление, финансовата подкрепа, която е най-належаща, тя не е и толкова много, не изисква толкова много средства. Никой не ни я дава. Единствената подкрепа от човека, от човешкия ресурс, от хората, които идват. Заниманията са всяка сряда. Усилията на организаторите са за тяхна сметка, но е нужна финансова помощ за транспортиране на децата. Ако искате да помогнете, може да го направите. За тази сутрин Владислав Цветков.